Твой ден продължава. Аз съм Евгений Генчев. За пръв път в България може да се стигне до възможността да бъде разследван човекът с най-неприкосновения пост в държавата. Този, над когото е само Господ. Макар че лятото при отстраняването на Иван Гешев стана ясно, че въпросният Господ май си има име. Но сега се очаква до дни да бъде назначен специален ад-хок прокурор, който да разследва изпълняващия функциите главен прокурор Борислав Сарафов. Дали това ще се случи? Мой гост е съдия Нели Куцкова. Здравейте! Здравейте! Първо да започвам от там. Да припомним накратко за какво беше трябваше да бъде разследван Борислав Сарафов. Дай думи, ако може да кажем зрителите. Да са наясно с контекста. То по принцип законът беше прият за това да може да бъде разследван главният прокурор, както и да се казва той, да. И неговите заместници. Но казуса на Сарафов какъв му беше? Сега, доколкото е известно, срещу господин Сарафов са постъпили доста сигнали, ако не се лъжа, около 12, за някакви извършени от него нарушения, твърдение, че е извършил престъпление. Това са само твърдения. Да, разбира се. И понеже сега той е на боглаве на прокуратурата, няма как редовите прокурори да го разследват, тъй като той е началник. И затова законът беше приет, че в такива специални ситуации, които касаят главния прокурор, неговите заместници, трябва да се назначи специален прокурор. Много се обсъждаше, нестандартна е ситуацията, но се стигна до решението за прокурор да бъде назначен човек, който е съдия, с ранг на върховен съдия или от Върховния съд. Там се прави един предварителен списък на съдиите, които са съгласни души, да работят като прокурори. Да. И измежду тях с система за случайно, точно така, като чоп. И беше определена колега. От тук нататък вече работа на прокурорската колегия да я назначи за такъв прокурор, като логиката на закона, и то е здрава логика, че трябва да е човек извън системата на прокуратурата, който не е подчинен на евентуалния разследван. И колегата беше определена по чрез чопа още лятото, доколкото си спомням, но още не може да бъде назначена. Добре, защо толкова тегаво върви, извинявам се за жаргонния израз? То не беше в началото проблеми в самия закон бяха посочени, че е направен така закона, че да може да се разследва главния прокурор, обаче видиш ли да не може да се разследва изпълняващия длъжността главен прокурор? Аз тук не съм 100% съгласна, защото да, това беше пропуск в закона за съдебната власт, но в наказателно-процесуалния кодекс си го пишеше, но айде, да речем. Независимо дали вие сте съгласни или не, беше причина да се отлага. Сега причина да се отлага започването на това разследване са други, направо те са такива битовизми. Защо толкова тегаво върви? Не мога да ви кажа сега. От една страна в защита на прокурорската колегия да кажем, че това е ситуация, която до сега не се е случвала, до сега такова нещо не е правено и те не знаят как да подходят. Няма изрично написано някъде в закона или в някакви правилници как точно трябва да действат. Това в тяхна защита. От друга страна обаче, човек, като иска да свърши работа, намира начин. Като не иска да свърши, намира си причини да не я свърши. Ето как ви изглеждат нещата? Смесено. И най-малкото те изслушаха колегата, която има нужда от... То е смешно направо. Има нужда от кабинет, има нужда от деловодство, от деловодител. Има нужда от компютър, който не трябва да е свързан с системата на прокуратурата. Нестандартна ситуация. Но всяка една част от съдебната система, каквато е прокуратурата, каквато е съда, си има вътрешни правила за администриране на делата. Ние имаме при съдиите един огромен правилник, където всякакви такива подробни неща са разписани. Нищо не пречи, според мен, прокурорската колегия да се събере, защото тя утвърждава тези правила, и да приеме няколко нови текста в правилника за администрацията на прокуратурата. Това не е закон, това е правилник. Или правила, както там се наричат. Това вече са детайли. И да приемат, че в случай, когато е назначен такъв вид прокурор, на него му се предоставя това, това и това, и да се възложи на някой служител на прокуратурата, има управни административни секретари. Това не трябваше ли отдавна вече да се беше случило? И изобщо не трябва ли, всъщност закона, трябва ли да конкретизира и такива очевидни детайли? И не може че да се очаква. Един човек трябва да има кабинет, трябва да има компютър и трябва да има екип, с който да работи, когато задачата му е толкова
Не може да се очаква такива детали да се урежат и не бива да се очаква, защото това са наистина битовизми, както вие казахте. Сега, винаги при нас трябва да се внимава процедурата каква е, защото едно нарушение на процедурата може да доведе по-нататък до основание за атакуване на действията на този прокурор. Тоест, една идея, даже две-три идеи по-сложно от това, като да отидеш на работа и да дадат компютър, стол и бюро. Да. Но не е нещо невъзможно. Не е като да пишеш конституция, така че според мен се иска малко повече. Първо се иска желание, второ се иска средна степен на интелигентност и трето се иска някой да поема отговорност, защото характерно и за тия колективните органи е, че когато са колективни, някакси всеки прехвърля на другия. Аз смятам, че ако прокурорската колегия иска да свърши работа, няма да е проблем да осигурят на колегата и то да предварително да си приемат едни правила, как ще се действа в такива случаи. Защото такъв прокурор няма да бъде назначаван всяка година. Това е едно огромно изключение. Права ли е да се притеснява за независимостта си? Тя казва, кабинета ми трябва да е, ако щете, достатъчно далеч физически от този на главния прокурор. И всъщност права ли е да се притеснява? Да. Не, то чисто човешки неприятно сега човек, когато ти проверяваш, да се срещаш с него по коридора. Да, аз мисля, че няма основание колегата да се притеснява за независимостта си. Първо, точно за това закона предвиди да е съдия, а не прокурор, да не е от тази система. Защото на нея работата е сигурна. Тя като приключи, ще се върне в съда. Ще се стане пак съдия, да. Няма да се върне при същия главен прокурор, който разбира да се, каже, който да нещо да. Много лошо ме разследва. Да, що ми скъса нервите, макар че ми прекрати делото. Не. Но от друга страна, човек, за да си върши спокойно работата, трябва наистина да има минимален комфорт. Ние съдиите не искаме много. Ние работим и без това специално софийските съди с по 3-4 души в стая. Кабинетите са пълни с папки, непрекъснато влизат и излизат секретарки, деловодителки. Тоест, ние не сме разглезени софийските съди. Но елементарни условия трябва да и се осигурят. Аз знам, че съдиите и изобщо юристите искате да сте точни. Обаче, все пак, имате ли усещането, че някой се опитва да шиканира този процес, да бъде започнато разследване срещу главния прокурор? Не мога да кажа такова усещане дали имам. По-скоро е някаква нерешителност и не само по този въпрос, защото наблюдаваме, че Висшия съдебен съвет, който така или иначе вече е си изтекал мандат. И то доста отдавна е изтекал мандата на членовете му. То трябваше много други през сесента да бъде назначен нов състав, доколкото си имам такава, беше заявката от преди няколко месеца. Идеята беше след Конституцията, евентуално, но така или иначе Конституцията се забави и тя. Те и по други въпроси не са особено активни. Някак си ще се присъединя към вашия стил, удра чапки на уволнение. И по този въпрос, който е особено отговорен, имам усещането, че не че толкова искат да облагодетелстват Сарафов, по-скоро да не си създават главоболи. Гледахте ли участието на министъра на правосъдието Атанас Славов? Преди няколко дни беше в сутрешния блок на Нова телевизия. Ако сте го пропуснали, да ви кажа, да. Той там на въпрос за Борислав Сарафов отговори, че всъщност се държи прилично. Ами да, това съм го видяла. Ами такова да, ли и вашето усещане? Държи ли се прилично господин Сарафов? Да, за сега, да, и аз така мисля. Той сега дали е искрено, дали е с оглед на това, че предстои да бъде проверяван. Не можем да кажем, но за сега най-малкото поне няма такива публични изяви, каквито имаше Гешев, дето да възмутят цяла България. А кой уволни Гешев според вас? Дали бяха политиците? Пинете водичка. Извинявайте. Не, случва се в това студено време. Та, политиците ли според вас уволниха Иван Гешев или кадровиците от ВСС? Значи, чисто формално, закон кадровиците, разбира се, уволнението се случи преди на закона за съдебната власт. Кой е дърпал конците на кадровиците, аз не мога да кажа. Но можете да предположите. Можем да предположим дали са политически, дали са икономически, да, дали са криминални групировки. Това никой не. Аз поне нямам никаква представа, но очевидно не е по изведнъж появилото съжелание на членовете на прокурорската колегия. И ако направим аналогия с сегашния главен прокурор, имат ли основание политиците да не го харесват?
Сега един главен прокурор не трябва да се харесва. Той трябва да си върши работата. Но не знам какво искат от него, за да го харесват или не. Ами, например, може да се посочат няколко дела, които приключиха малко след като господин Сарафов стана главен прокурор. Сега, когато едно дело приключи, един е доволен, друг не е доволен. Без да познаваш делото, не можеш да кажеш правилно ли е приключило, не е ли правилно приключило. Разбира се, обществото винаги има големи очаквания. Тези, които са били силни на деня, които са знаят, че са злоупотребявали с властта си, да бъдат наказани. Как това може да се докаже, вече е съвсем друга работа. Вчера прочетох едно изказване на господин Делян Пеевски пред младежкия състав на Движението за права и свободи. Той каза, че Конституция ще има на 8 декември с активното участие в промените на Движението за права и свободи. И обикновено, така, ако и други негови изказвания обърнем внимание, когато Пеевски каже така ще бъде, то така става. Според вас, обаче, ще има ли промени в Конституцията до края на годината и ще бъде ли обърнат с хастара варианта, който предлагаха първоначално от ППДБ? Вече нищо не може да ме изненада, защото ние виждаме необясними за здравата логика процеси в законодателството. А виждаме също, че господин Делян Пеевски се изявява вече като едва ли не главнокомандващ на държавата. Аз няма да забравя 2013 година, когато цяла България, не само София, излезе по улиците от възмущение и някакси не мога да го преглътна, че този човек сега си позволява да се държи по този начин. Дори да има такива намерения. Дали това е някаква тънка политическа игра, въобще не ми стига ума за това. Но не виждам как предварително ще се каже какво ще се приеме и не бих се учудила в последния момент, както казвате, да изпаднат някакви текстове от промените в Конституцията, така както стана и 2015 година, когато Христо Иванов подаде оставка. Той тогава си подаде оставката, защото урязаха му половината от идеите. Да. Тогава беше министър, сега не знам какво можеш да се Добре. Случи. Предстои да видим какво ще се случи на 8 декември, след това 16, ако не се лъжа, беше следващата дата, която спомена бившия премиер Бойко Борисов. Благодаря ви за този разговор. Кратка реклама и се връщаме обратно.